Здравейте, скъпи ми рибки! При вас новолунието през юли ще изгрева вашият пети дом. Очертава се един месец, който ще бъде посветен на децата, в случай, че вие имате такива. Онези от вас, които нямат деца, може именно през юли да заченат своето бебе, или пък то може да се роди през месец юли. Това е един месец, в който хората, които се занимават с някакъв вид творчество, биха могли да покажат пред околните онова, на което са способни. Ако имате някакви изяви на сцена, касаещи вид изкуство или спорт, то през юли вие ще покажете своите умения и ще бъдете оценени по подобаващ начин. Също така през месец юли е възможно да направите някои спекулативни дейности, финансови. Те също ще бъдат успешни. Може да спечелите от лотария, тото и така нататък всякакъв вид игри и други от този род, които не касаят вашия труд, а касаят вашият късмет. През месец юли все пак внимавайте много какво харчите, защото може да се увлечете от това, което сте спечелили и да го вложите по неподходящ начин след средата на месеца. Аз ви прегръщам, вие бяхте с мен, Теди и Астрозона.